Франция отбелязва националния си празник с традиционния парад за деня на Бастилията. В него участват 5000 пехотинци, около 160 бойни машини и десетки самолети и хеликоптери. Начало на парада е оркестър с музиканти от различни държави. Преминаха и военни части на Индия. Френският президент Емануел Макрон наблюдава парада заедно с почетния гост, индийския премьер Нарен Драмоди. Празнествата преминават при изключителни мерки за сигурност заради скорошните безредици. Повече от 100 000 полицаи са разположени в Страна. Продажбата на фойерверки беше забранена в няколко града, след като те бяха използвани за нападение срещу полицията.